Мани ги тия. Аз си гледам кой, аз съм си ги изкарал да видя кой е бе. Добре бе, дай, аз някакво вземам бомбер бе, човек. Да видя. Забравят. Като става много ще забравят. Я пипни. Любо, такова, Аз искам утре това да ме деш. Ето ги, Виж как ти бара, бе. ето ги воблерите. Любо, що много да бара, бе? Ето ги воблерите, на които хората изкараха солове, си вадат солове редовно. Ама не тука. Не това плитко. Напротив. Ще И бука. това, Това ми го дай да си. Те казват по 4 метра. и това толкова Това ми го дай. солове и белили. Май са тука. Чакай да уверя, бе, чакай малко. Толкова солове са правили. Тук Ти си покажа нямаш между представа. българите, бе. Да, ти ми открадна бомбер. Това ми го дай на мен. Ето да си го лакирал. Кой е лакирал? Ба, лакирал. Главата. Кой то? Да. То. Да. Я да го видим. Само той ми е, кой от два да ти ги дам? Да ти го дам Те веднага. каза дълбоко Дай ми, те, бе. бе, не си за тука, бе. Да ти го, вземи го. Абе, как ще му го даш? Дай тук бомбера, бе. Топай, то, дай му. Това нали е деветка, не е Ти на това дърво нищо няма да фаниш. Оле, бе, той си да. Не е деветка. Аз за това. Деветка е това Седмица го 4,50. имам. Това 4,50. Да. Тук нищо не ми харесва. Това ли са те? Трябва да знаеш. Това са те, дето то... Трябва да влезат, да. BMG-то. Само че не са И тия. аз ще подаря един. Всичките тия. Любо, на те Всичките тия BMG-та не е най-вариант. Аз Всичките имам тия. 3 бели риби на едното. Всичките тия BMG-та има. Аз имам BMG. Не е сега момент. Помниш ли, че ти бях поръчал? Чуваш ли бе? Дунава донесе, Дунава отнесе. Помниш ли, че ти бях поръчал специално да ми направи едно BMG? Аз му казах как да го направи. Да. Кой цветове? Е? Риби, накрая тук ми го взе. Накрая ми взе и го. И аз имам бил. Значи практиката си казва... Той е... Аз имам на две негови, имам на едното, имам две на другото. Аз имам не знам, на обаче ти къде правят воздух? Не на тясничи. Не знам какво са темата, ама има правят и дето... Правят копия. Ма не само копия, има... Не вървеш ли дето ги правят? Аз на този Джако имам някакви воблери. Ма нямат хубави цветове. Да. И нещо... Ой, Това е... светиш ми Това беше. е,